Добър ден! Само за тези, които имат интерес, ще кажа няколко неща като заключение, а и какво направихме днес на Министерски съвет. Преди това обаче генерал Мутафчийски, какво е доложил на Министерски съвет и какви предложения е дал към правителството съответно. Благодаря, господин премиер. В последните дни доста възбуди интерес как реално в България се установяват заболелите от коронавирус и как се проследяват заболелите от коронавирус. И днес докладвах подробно на Министерски съвет каква е стратегията на щаба за установяването, идентифицирането на такива болни и след това проследяването им съответно. Бихте ли пуснали графиката? Има три основни начина за установяване на болните. Тя е съвсем елементарна графика, но ще ви даде възможност да унагледиме на кой етап от епидемията, без да се ангажираме със съответни дати, просто графично да разберете как се извършва идентифицирането на един коронавирус заразен. Според Световната здравна организация и CDC Атланта, единственият достоверен начин за установяването на коронавирус заразен е с real-time PCR, който е бавен, изисква апаратура и много добре обучен персонал. Но въпреки това няма друг метод, който да е доказал повече своята надежност. Затова той е отразен с червената линия. Ако тази линия, която я виждате, изкачваща се и като плато и след това слизаща, е кривата на епидемията в България, през цялото време, ако ви прави впечатление, съществува такъв начин на идентифициране на всеки ново заболял. Това в България има възможност да се установява при пълен капацитет на лабораториите, които работят, в размер на около 1000-1200 случая дневно. Което значи, че около 30 000 теста месечно. Изразено като цени, това е около 930 000 лева на месец. В поръчката, която е извършена в Европейската комисия, там за България са отделени 600 000 такива теста. Така. Следващия начин за идентифициране на заразен, това е с така наречения флуоресцентен имунохроматографски метод, който е на базата на антиген, който го има върху повърхността на вируса. Взима се пробата по абсолютно същия начин, както е за real-time PCR, но идентифицирането става много бързо, за около 5 минути с един малък портативен апарат, а сега в момента се разработват и тестове, които са директно за гледане, както е за теста за бременност. Тези тестове, да, поради лесното им изпълнение, ще дадат възможност да се популяризират масово, защото не изискват кой знае какъв обучен персонал, така че ние предвиждаме, че те могат да се правят от 5000, 10 000, дори и до 20 000 дневно. Което значи на месечна база, че трябва да се правят около 300 000 теста, които съобразно с цената в момента, която е има на тези тестове, са около 10 милиона лева месечно. Следващото нещо, което виждате, започва от платото на тази крива, от средата на платото, когато сме установили, че вече епидемията е достигнала своя връх и вече се стабилизира като брой случаи на ден, започва
антитяло-базираните тестове или тези толкова спорни, бързи тестове, за които говорихме. Те са тестове, с които може да се установи колко души са заболели, без дори да разберат и са, все пак са придобили имунитет. Това се предвижда да бъде правено в широки граници между 20, 30 до 40 хиляди на ден, което като парично изражение е около 10 милиона на месец. Защо са важни и трите вида тестове? Първия вид е изключително важен, защото той е безспорен резултат. И наистина е достоверен резултат. Втория вид тестове, за което говорех пак, флуоресцентен имунохроматографския тест, който е лесен за изпълнение, също е важен, защото той открива новозаболели и става много по-бързо. При него може да се използва освен стандартните групи, които подлежат на real-time PCR тестуване, а именно, пак да ги припомна, това са реално заболели в болница, медицински персонал, който е контактен с болния и е развил симптоматика, контактни лица от първи ред, които са развили симптоматика и след това за освобождаване на болните, т.е. за потвърждаване и изчистването им от вируса. При втория тест може да се разшири тази група и ако си спомняте заповедта на министъра на здравеопазването, освен препоръката за стоене в къщи на ученици, учители и други групи, има редица лица, които и могат да работят, а именно търговски вериги, захранителни стоки, аптеки, болници, полицаи, държавни чиновници, банкови чиновници, застрахователни чиновници, въобще всичко това, което е необходимо за транспортни работници, работници в промишлеността, които за да може все пак държавата да функционира. Тези тестове се предвиждат да бъдат правени в рискови групи за откриването, точно тези групи за откриването на новозаболели случаи. Третия тип тестове, така наречените бързи тестове, са важни след втората половина на епидемията, защото те ще дадат реалната снимка, която показва колко са придобили имунитет. Тоест на базата на тези данни ние може да оформим кохорти от здрави лица с придобит имунитет, които могат съвсем спокойно да работят. Това е смисъла на това нещо. Това ще даде основата, за да се освобождават мерките една по една и с съживяването на обществения живот и икономиката. Мисля, че завърших, господин премиер. Това ще струва на правителството около 20 милиона месечно. Но има известни нюанси, извинявам се, само още едно уточнение. Че ако в първия етап на кривата се набляга на по-скъпите тестове, които наистина ще натоварят тази сметка, то във втория етап тези тестове вече са доста по-евтини, но пък са по-масови. Така че стойностите, които съобщих за различните видове тестове месечно, те могат да преливат един към друг, съобразно ситуацията. Благодаря ви. Младене, кажи ти по твоята тема. Ще взема думата по отношение на прилагане на самите мерки. Знаете, че от началото на въведените мерки МВР съвместно с здравните органи контролира спазването на наложената карантина на лица, които се завръщат от чужбина, такива, които са близки връзки на установени с положителни проби. Към момента имаме образувани над 200, но цифрата постоянно се променя, над 200 досъдебни производства под ръководството на компетентните прокуратури
продължаваме работа, така че да гарантираме спазването на тези мерки, защото и щаба казва, че това е основното нещо, което най-добре рефлектира и забавя разпространението на вируса. Мога да ви кажа, че към момента имаме вече над 24 000 карантинирани жители, като естествено по-голямата концентрация е в столична дирекция и в големите областни градове, като Варна, Бургас, Пловдив, Велико Търново. По отношение на мерките, които най-много затрудняват гражданите в момента, това са именно контролните пунктове на изходите и входовете на областните, на областните градове. Знам, че има затруднения в движението, знам, че създава допълнителни затруднения попълването и предаването на декларация. Както казвам и досега, мерките са нови въобще за служителите на Министерството и за обществеността, така че в началото те наистина създаваха много проблеми, но с промени в заповедта на министър Ананиев диференцирахме задълженията на гражданите, така че да дадем приоритет на лекарите, на медицинските лица, на хората, които са свързани с работа в критичната инфраструктура на страната. Това са електроразпределителни дружества, телекомуникации, бърза помощ, транспорта, естествено, където позволява инфраструктурата, са направени отделни коридори. От вчера с разпореждане на министър-председателя в помощ на контролните пунктове са включени и служителите на тол системата, които насочват трафика, основно товарния трафик, така че да бъде облегчено преминаването през КПП-тата. Основни проблеми към момента се оформят на подходите от Перник към София, защото знаете, че голяма част от перничани работят за София. Перник е голям град. Естествено, всички тези хора трябва да отидат сутрин на работа, вечера се приберат. И преди конференцията разговарях с директора на столична дирекция. Правим всичко възможно да разпределим потоците, така че да чакането да е минимално. Към момента мога да ви кажа, че на Владая имаме около 2 км опашка, но сме изпратили 12 полицейски служители, едновременно проверяват 12 коли, така че тя намалява вече, но не искам да ви обнадеждавам на празно. Мерките са строги и такива трябва да бъдат, за да издържим до края. Както каза и председателя на щаба, ние сме още в началото, така че също моля гражданите за разбиране. Изказвам благодарност на всички полицейски служители, защото те работят денонощно на улицата. Виждате, че времето така не е благоприятно, но към момента виждам, че всички те са мотивирани. Защитни облекла са подсигурени за всички. Направили сме така, че да им се раздава храна и топли напитки през цялото време на дежурство. Там, където са много натоварени, дежурствата са, смените са през 6 часа. Искам просто да призова гражданите да са подготвени, когато отиват към КПП-то, за да става и по-бързо проверката. И естествено, тези, които нямат належаща нужда да пътуват, да си останат вкъщи. И това, което съм разпоредил, да се доведе до знанието на лекари, лаборанти, всички, които са в сферата на тези неотложни дейности, могат да ползват транспортния зелен коридор, където минават тировете, съгласно директивата на Европейския съюз. Така че, разбира се, да се надяваме, че няма да има такива тарикати, които да се опитват да предрежат други. За да осигуриме на всички, които отидат към лечебни заведения, които отидат към лаборатории, които сега не ги изброявам всичките, ясно е, да ползват такива указания на полицаите, ще дадеш, да може да отиват да се грижат за другите хора. За всички важни, да го наречем, да ползваме бързата лента, така да кажем. Сега, искам, тъй като снощи не беше излязло, вече имаме всичките заключения на Европейския съюз, няма да се спирам на всичките, защото нямате време и можете да ги видите, но по някои от спорните в България теми Европейския съвет снощи прие заключение, които звучат така. Четвърта точка. Твърдо ще противодействаме на дезинформацията с прозрачна, своевременна и основана на факти комуникации за действие. Така че аз още веднъж благодаря на българските медии, защото в тази ситуация всеки ден отражават щаба, всеки ден изписват, всеки ден излъчват това, което се случва, а и като дават апокалипсиса в много държави, за които, дето се вика, въздишахме да отидеме,
мисля, че става ясно колко навременни и надлежни са били мерките. Така че и тази тема за информацията е в решенията на съвета. Явно в много държави това е било продиктувано, за да влезе като точка. Пета точка е, призвахме лидерите, комисията да продължи да полага усилия и да работи, да ускори действията си в подкрепа на осигуряването на неотложно и адекватно предоставяне на медицински оборудване в целия Европейски съюз, което е най-належащия приоритетен въпрос. В шеста точка казваме, че в сътрудничество с промишления сектор комисията ще направи преглед на запасите, производството и вноса и ще предприеме действия за подобряване на положението. Комисията ще работи активно по съвместните инициативи за обществени поръчки за набавяне на лични предпазни средства, апарати за вентилация и консумативи за тестове. Отправяме искане към комисията да проучи начини за ускоряване на процедурите в това отношение. Осма точка. В контекста на препоръките на Световната здравна организация, неотложно трябва да се увеличи капацитетът за извършване на тестове, а държавите членки ще докладват на комисията за положението. В решение на съвета. Иве, специално това го изчитам за тебе. Най-добро намерено, нали? В девета точка казваме, ще направим всичко възможно, за да окажем подкрепа за научните изследвания, да координираме усилията и да потърсим полезни взаимодействия в Европейската научна и научно-изследователна общност, за да се достигне максималният потенциал на научните изследвания в целия Европейски съюз. Вече бяха мобилизирани, това, което снощи неправилно отговорих, аз като кажа нещо неправилно, се извинявам и за това към теб специално, 140 милиона евро за 17 проекта, включително за ваксини. И ще работим също така и с ключовете си партньори, както бе посочено в неотдавнашните изявления на G7 и G20. Другите точки ще ги видят. 13-та точка, тя не е добра, но отново по безспорен начин доказа, когато и президента, и професори в кавички се изказваха по еврозоната. Точка 13 казват, подкрепяме решителните действия, предприети от Европейската Централна банка, за да се осигурят благоприятни условия за финансиране във всички страни от еврозона. Оставям на умниците да коментират. Когато казват откъде България ще вземе пари. Така. Другите точки ще ги видите. На 21-а ще се спър, тъй като е важно за нашите сънародници, които имаме блокирани в трети страни. 21-а точка, взехме решение, ще увеличим допълнително усилията си, всички, за да се гарантира, че блокирани в трети държави граждани на Европейския съюз, които желаят да се завърнат у дома, могат да го направят с активната подкрепа на върховния представител и комисията. Това, което вчера го казах, така че се разбрахме всички да си оказваме съдействие, където има самолет, да могат да се товарят всички граждани от Европейския съюз. Другите са също, има икономически, социални, които просто няма да ги четат, защото, както винаги, първо са за еврозоната. Тези, които, когато са влизали в еврозоната, са влизали както в брака и за добро, и за лошо. Когато е било добро, всички са били добре. Когато е лошо, това значи солидарност и помощ. Така, още деца вика сутринта, в ранни зори, австрийския канцлер се обади с огромна молба, придружен с още 5-6 колеги относно облеклата.
Оказва се, че нашите заводи, нашите предприятия много бързо се разпространило, посланниците са разказали. Дето се вика, днес като Томислав Дончев ще направи едно експо, да им ги покаже, за да може, тъй като буквално Себастиан каза, Бойко, аз днеска искам да ми дадеш, моля ти се, просто свърших облеклата, нямаме за първа линия. Това е Австрия. Най-доброто място за живот. Ние днеска раздадохте ли тези, дойдоха ли? Така, ние продължаваме да разпределяме облеклата, които са за минимум 50 пъти. Така че, тук ще направим услуга на нашите заводи, кроячници. Между другото казах им на всички, че ако си намерят плат, защото плата е, не се вика кът, ние си го тъчеме в България, имаме огромни възможности да шиеме облеклата, така че ако из Европейския съюз има държави, които имат наличен план, съответно да го докарат, да им го ушием и да им го изнесем. Нещо повече. В този момент комисията взе решение, от техния кабинет се обадиха, да ни сертифицират още в понеделник, тъй като ние тези заводи, те ги познават, шият за Бундесвера, за австрийската армия, и въобще не искат да чуват да им... Аз, това около 3 месеца е сертифициране на подобно нещо. Те искат понеделник еврокомисара по... Как му беше титлата? Моля? По търговията още понеделник искат да издаде сертификати. Може да си представите в каква криза се намира Европа. Днес на... понеже за разлика от другите, ние сме иновативни. Знаете, Министерски съвет в рамките на 5-10 минути провежда заседание, защото всеки си има в себе си iPad. Като им излезе, че след 10 минути искаме да проведем извънредно заседание, всеки си сяда в кабинета на iPad-а. Проведохме заседание, взяхме решение. Това е важно, защото отивам към казаното от генерал Мутафчийски. Взехме решение, междудържавно споразумение, междудържавен договор, подписан от Министерството на здравеопазването, за закупуването на 1 милион маски и 50 респиратора директно с държавната компания с решение на Министерски съвет. Казвам го, за да слуша и генерал Мутафчийски. Тестовете, които към момента ние сме поръчали за Европейската комисия, са два вида. Първият Rapid тест на 4RNA, или това е рибонуклеинова киселина, от SARS-CoV-2, 600 000 бройки. Това е PCR, така известен вече в гражданското население. И втора точка, Rapid тест, няма да ми се смеете после какво съм казал на английски, това е бързият тест, 400 000 бройки. От това, което генерал Мутафчийски прочете преди малко, ние имаме, освободихме пари от еврофондовете, знаете, така че единственото ми колебание беше преодоляно, че това, което предлагаме, защото и от всички други, вчера от съвета чухте и от други колеги, доктори, че към момента ще ни свърши работа това проучване, да го наречем, на извата, на представителна извадка, за него имаме кръстосани тестове, а всъщност след 4, 6 или 8 седмици, когато докторите кажат, тогава вече ще ни трябват по 10 или по 20 хиляди теста на ден. Ако правилно съм разбрал. За да сме подготвени, днес ще влеземе във връзка и въобще в следващите дни. Една белгийска компания казаха вчера, че ще започне да прави тестове. Корейски, китайски, испанските, но докторите да кажат, защото нещо казаха, че... Но да не давам оценка, да не влезе в някаква друга грешка. И по същия начин, с държавно споразумение между държавата и
производителя, без никакви посредници, ще бъдат закупени. Ще говоря днес отново с Европейската комисия, дали е възможно към този 1 милион да прибавим още 500 000 от различните модификации. Тогава ще ми е най-чисто, защото комисията ги купува, ние ги плащаме и те не ги докарват. Това е най-чистия вариант. Ако не, колкото още според сметките, за да слезем от кривите, които гледахте, и да кажем, да сме сигурни, че когато охлабиме мерките, тогава, някога, ги охлабиме, дай Боже да е по-скоро, това няма да ни да предизвика нов пик и да ни намери неподготвени. Така че продължаваме да закупуваме респиратори, виждате, дай Боже да не ни трябват, после си ги сложиме в болниците, ще стоят като резерв, деца вика с 50 или 100 милиона, колкото и да струва, но да сме сигурни в това, което правиме, целево държавата ще сключи договори, съответно, по най-прозрачния начин, който вие виждате, защото работиме G2G, правителство с правителство. И ако нашата индустрия се умее, защото и шлемовете вече са ни много хубави, много заявки има, ако нашата индустрия се умее в следващите няколко седмици да се, освен да се задоволи нашия пазар, който ни е на първо място, вчера се взе решение да се отвори пазара. Много добре работят зелените коридори към момента и вие може би, ако застанете малко на магистралата, аз вчера ходих до турската граница, днеска буферния паркинг вече работи. Разговаряхме няколко пъти с турските колеги, направиха и те необходимото и опашката се стопи от 40-50 км на под 6 км в момента, мисля, че в рамките на днешния ден. И благодаря и на турската посланичка, и на външния министър, на вътрешния министър, разбира се и на Ердоган, накрая стигнах до него и, нали, виждате, там се решават бързо нещата, когато трябва. Мисля, че по този начин, с решенията на съвета, с нашите решения и по най-бързия начин, моля ви, експертите казвам, ако не стане да добавим 500 000 от Европейската комисия, сиреч вече върви поръчката, не знам дали ще успея, съответно да ми дадете, хубаво ще е да е първо европейска държава, после от трети страни, защото докарването, съответно пък на тези тестове, ще стане по-бързо. Но изцяло ще се съобразя с вас. Имаме финансовите възможности това да си го позволиме. Всъщност то не е задължително, не е въпрос за позволяване. Важното е да го направим по най-правилния начин. Нещо, ако пропускам. Така че още от днес, съответно като знаеме бройката, дали с комисията или директно с производителите, дали Корея, дали Китай, дали Белгия или друга държава от Европейския съюз, защото виждате, както ние с облеклата, шлемовете се мобилизираме, така и предполагам фармацевтичната промишленост в цяла Европа, защото ето, четете и в Франция днес какви са. Моля? Това три пъти го казвам, Севдалина. Няма да използваме посредници G2G, държава с държава, мисля по-ясно, това няма. Който иска да си внася тестове за частни кабинети, частни болници, частни клиници, да го прави, това си е негово право, да си ги рекламира. Това не е наш проблем. Проблема трябва да го решиме държавнически, бързо, за да може всичките тези плата, пикове и съответно в следващите 6, 8, 10 седмици да сме подготвени за това масово тестване, което тогава, повтарям, ще бъде необходимо. Сега единият тест не хваща заболяването, а още е рано да кажем колко антитела има съответно. PCR-а е по-сигурният тест и затова към момента имаме от тях достатъчно. Използваме ги, ще можем да ги използваме и за проучването на представителната извадка или ако трябва да го кажем на достъпен език, някъде април-май, когато кажат докторите, ще проведем и изборите. Сиреч, тогава масово ще отидат да бъдат тестувани хората. А сега, така както социолозите правят представително проучване, какви са нагласите в обществото, ако днеска, примерно, бяха проведени избори.
С това проучване ние ще кажем какво е моментното състояние на базата на математиката и статистиката, а след няколко седмици или месец, когато повтарям, кажат докторите, ще имаме готовност тогава за масово тестуване. Въпроси? Толкова бех изчерпателен днес, че... Добър ден, господин премиер, господа министри, БТВ. Имам няколко въпроса. На първо място, днес стават две седмици от карантината, удължихте я вече, но имате ли някаква нагласа и прогноза до кога може да се запази това положение в държавата? Не. Добре. Няма и кой да го направи в България, пък и в Европа, а и снощи, като слушах колегите, те даже извънредните положения ги удължават, виждате. И въобще не усетих в някой ни нотка. Имаше в предишния съвет един-двама колеги, които така бяха по-самоуверени с нощи, нямаше един, който да не е изключително притеснен, ако това означава нещо. Предполагам и те имат експерти, като ние генерално Тавчийски, но не чух, изрично питах, няма. Втори въпрос. Казахте преди няколко дни, че всички хора, които са в неплатен отпуск, ще могат да теглят безлихвени кредити до 1500 лева. От кога може да започне това и водени ли са вече разговори с търговските банки? В сряда ме помолиха банките, ако и обещах до тогава да мълча, защото се работят много усилено и в сряда, съответно, казаха заедно с БНБ, ще обявят точно такива финансови. Финансовият министър Горанов е всеки ден с тях, за да може да отговорим на този въпрос и на хилядите хора, които го очакват. Но те трябва да си направят все пак сметките, какво ще се случи с парите и на другите хора. И последен въпрос. Следващата седмица се очаква извънредно заседание на Народното събрание за промени в закона за енергетиката. Готови ли сте с тях? Има ли яснота вече с колко, какво ще по-евтине окончателно и хората какво да правят? Да си плащат ли следващите сметки за парно или да изчакат прихващането? Благодаря. Не съм подготвен сега да отговоря на този въпрос. Ако знаех, че ми го зададете, може би, ако искате, ще кажа след час-два или когато имате възможност, госпожа Петкова, или с депутати от Комисията по енергетика да дойде тук и да отговаря. Моля? Добре, кажи ги още по-добре. Дончев ще ви отговаря. Нали може Дончев? Предполагам, имате предвид всички последващи действия след редуцирането на цената на газа. Така да. Закона дава правна възможност, включително и за определяне цени с задна дата, което до момента не беше възможно. Той предвижда не само Булгаргаз да възстанови над взетите суми на своите клиенти, но да създаде правна възможност те да могат да извършат компенсации към своите клиенти. По различния характер на мероприятията, едно е клиент на топофикация, съвсем друго е клиент, примерно на метан станция, ще бъдат търсени начините, по които те ще се уреждат отношенията за надзетите суми със своите клиенти. По всяка вероятност най-добрият вариант е редуциране от бъдещи сметки. Но само да напомня, цена не се редуцира със закон, това си решение на КЕВР. Благодаря. БНТ, професор Мутафчийски, простете ако бъркам, но до сега слушаме за PCR тестове и бързи тестове. Малко повече информация за тези хроматографски, ако правилно го прочетах, тестове, разполагаме ли с тях, прилагат ли се вече и толкова надежни, колкото PCR ли се? Вече се прилагат на две места и много внимателно следим резултатите, включително и в БМА се прилагат. Много бързо се развива историята с диагностиката на коронавирус. Както до преди 3 месеца не беше известно въобще как ще се диагностицира. Сега вече има много начини, някои по-успешни, някои неуспешни. Но за втория метод, за който ви обясних, то е пак по същия начин се взима като за real-time PCR, носогърлен секрет, който с буфериращ разтвор се разтваря и се накапва в една плочка, която съответно се търси, самия вирус се търси там, а не досега му с тялото. Самия вирус. Затова се смята, че ако е положителен, то наистина е надежден метод.
Според фирмите все още не са задоволни от достоверността. Дават около 70% гаранция за достоверност, но се работи и става все по-надежна методика. Също така, там се работи и по въпроса да се направи без апарат, че такъв тест, директно да се гледа, което още по-бързо би решило въпросите. По real-time PCR методиката също се правят разработки, така че да се прави тестуване без да има екстракция на РНК, да се скъси цикъла, но това е вече нов апарат, нови тестове и така нататък. Така че много бурно се развиват нещата. Още повече някои производители на така наречените бързи тестове залагат вече имуноглобулин А, където в България ние имаме вече за проба такива. Като имуноглобулин А обикновено е най-бързо реагиращия имуноглобулин и евентуално да може да се хваща още по-бързо контакта на човек с този вирус. Всъщност, през цялото време това не е ново за вас. Абсолютно не е ново, освен втория метод за тестуване. Ние работим по много направления в щаба, но докато нещо не е факт, не ви го съобщаваме, защото то е спекулативно да се споделят някакви намерения, мечти и точно пък в такава среда. Когато стане факт, тогава е факт. Вече го имаме на две места, има поръчка за 40 машини и ще ви докладваме каква е достоверността. Но това наистина би ни развързало много ръцете, защото ние сега успяваме да следим контактните групи, но не... Не. Господин Маринов, към вас един въпрос относно КПП-тата. Хората питат за тези декларации, които всеки ден трябва да предоставят. Нужно ли е за мерките? Всеки ден е най-съща декларация. Просто въпрос от наши зрители. Мога да допълня въпроса. Какво се прави с всички тези декларации, защото ни питат хората дали няма опасност от злоупотреба с лични данни? Ще започна от отговор на вашия въпрос. Всички служители на Министерството на вътрешните работи работят ежедневно с лични данни и Министерството работи с лични данни, оператор на лични данни, така че абсолютна гаранция, че няма по никакъв начин как да се злоупотреби с тези лични данни, които са в съответните декларации. По отношение на декларациите, знаете, че те бяха въведени като в последствие, след констатирани случаи на недобросъвестно използване на възможността за пътуване по различни поводи, така че, пак казвам, извънредна е ситуацията, прилагат се извънредни мерки с извинения за трудненията пред гражданите, но смятам, че ние трябва да продължим за стриктното спазване, тъй като ще ми задавате пък другите въпроси, защо определени групи от населението пътуват безконтролно. Затова се попълват тези декларации. Всеки, който декларира пътуване, което не може да бъде посочено с друг документ и удостоверено с друг документ, да бъде декларирано в декларация. Значи, всеки, който декларира неверни данни, носи съответната отговорност. Така че отново повтарям, трябва да издържим, трябва да сме търпеливи. В тази ситуация най-важно е да сме дисциплинирани, да сме отговорни към себе си и към останалите. Благодаря. Още един въпрос уточняваш. Каруците също ли подлежат на попълване на декларации хората в тях? Защото ако отидете... Да, много смешно, обаче е факт. Ако отидете на пазара Иван Вазов, събота и неделя, там просто не знам кое е това, но каруци. Ще отговоря малко в рамките на шегата, ако напускат територията на областния град. Но такива случаи не са констатирани. Става просто, че за да излезеш на улицата в София, в момента не е необходима декларация. Каруци се подчиняват на друга декларация. Каруца необходима ли? Те нямат право въобще да се движат извън зоните, където са определени. Правиме всичко възможно и от 10 дена в ромските махали работи изключително сили на жандармерията масово, за да гарантираме спазването на мерките. Там, разбира се, е по-трудно,
но сме концентрирали повече ресурс, така че да ги спазваме. Министър Дончев, Нова телевизия, обсъдихте ли с работодатели и синдикати вече икономическите мерки, които кабинета предлага, и основният проблем, който се забелязва при работодателите, че така не ги удовлетворява мярката 60/40? Заседанието на съвета е, мисля, след 20 минути, т.е. предстои да бъде обсъден всички мерки, включително и 60/40. Аз не знам ситуация, когато имаме пълно съгласие и хармония. Винаги има някой недоволен. Въпросът е тая мярка много бързо да мине през тристранката, за да може след това веднага да се произведе решение на Министерски съвет, ако резултатът е положителен още този следобед, за да може мярката да е достъпна от началото на следващата седмица. Тук скоростта има огромно значение. Всеки, който е в нужда, всеки, който е пострадал по някакъв начин от кризисната ситуация, да може да получи тази подкрепа. Разбира се, това не означава, че мярката не може да бъде променена. Тя вече претърпя промени, обхватът беше много разширен. Нашите прогнози са, че при прилагането и за началото, бенефициенти, т.е. ползватели, ще могат да бъдат над 1 000 000 работници. 1 милиард е прогнозният разход по тази мерка. Тя може да бъде обогатявана, може да бъде разширявана, ще бъдат предлагани други мерки. Но тук, в момента, това, което е най-важно, е да започне действа веднага. Защото времето е фактор, с който трябва да се съобразява. Министър Маринов, БГНС. Има ли как тежкотоварният трафик, който преминава през града, да бъде отклоняван по транзитна лента, за да може по-бързо да минават, тъй като шофьори се оплакват, че с часове закъсняват, а те носят, те транспортират хранителни продукти, стоки и така нататък, които не търпат да се отлага и да се бавят? Това се прави към момента. Както казах в началото, включени са и служители на тол системата, за да могат да селектират трафика още преди самите КПП-та, тъй като пак отново наблюдаваме недобросъвестни водачи на леки автомобили, които се опитват и се включват в тези зелени транспортни коридори и по този начин запушват цялата лента. Така че работят вече и служители на тол системата с полицейски служители. Това е гарантирано там, където позволява инфраструктурата. КПП-тата ги адаптирахме така, че тя да позволява. Дори някои КПП-та вече ги изнесохме извън промишлените зони на градовете, за да не се налага хората, които ходят на работа, да попълват всеки ден декларации. Същото разпоредих и на областните дирекции, примерно като Варна, където има вилни зони, които са много близо, те са почти вече включени в градската част, но КПП-та са извън тях, за да не се налага хората, които си живеят в вилната зона, да не попълват декларации. Така че от началото на мерките видяхме къде са тесните места и ежедневно ги адаптираме, така че да свалиме затрудненията на гражданите, но пак казвам, мерките са извънредни и не мога да гарантирам и физически няма как да стане да няма затруднения. Затрудненията не са само по КПП-тата, те са и по магазините и навсякъде действат ограничителни мерки и трябва да се съобразяваме с тях. Професор Мутавчийски, ако може да довърши за тези тестове, защото следя внимателно всеки ваш брифинг, за мен те са новост. Колко имаме от тях и кога и как ще дойдат тези 40 машини, за които казахте? Благодаря. Доставките все пак са в интервал около 2-3 седмици, но сега имах възможност да присъствам на един много важен разговор с премиера на Китай, където бяха поръчани такъв тип тестове. Сега ще го оформим писмено, както и бързи тестове, които ще се използват в края на епидемията. И с транспорта, който нашия премиер пое ангажимента да се изпрати български самолет, защото това е един огромен проблем в момента с Китай, каквото и да се намери, транспорта е проблемен. Така че и транспортът е осигурен. Парите ще бъдат преведени веднага, щом представят сумата, която трябва да се представи. По 1 000 000 са поръчени от двата вида тестове току-що. Иначе за този тест, както ви казах, докато нещо не е факт, не е факт. В момента очакваме да дойдат машините след 2-3 седмици, заедно с 300 000 теста. Да, благодаря.
Генерал Мутавчийски, възпитаници на Харвард, стана ясно, че имат някакъв работещ план за България. Запознат ли сте вие с това? Стана известно в медиите. От Харвард. Възпитаници на Харвард. С работещ план за България. За справяне с ситуацията. Дали сте запознат? Да, чух за такъв план и в всъщност така приятно се изненадах, че във втората си част нашата концепция съвпада с тяхната. Има някои нюанси, но мисля, че той не е съвсем медицински издържан. Но иначе ера... Да, запознат съм. Да допълня, всички сме запознати. Характерът на мероприятията е частично приложим, но ако се върнем към графиката, на него ще му дойде времето, когато кривата, дай Боже, тръгне надолу. Тогава характерът на мероприятията ще бъде съвсем различен. Тоест, дори включително и мерките, които трябва да предприема Министерството на вътрешните работи, ще бъдат съвсем други. Тогава тия, които са сигурни, ще даде възможност да се движат, да работят, за да може да се движи икономиката. Тези, които са рискови по отношение на тях, ще продължим дори напълно възможно и с по-строги мероприятия. Но на подобни планове не има в момента времето. Защото никой не може да ви отговори ние на коя част от кривата се намираме в момента. Със сигурност сме преди средата.